Здрасти, Дало Брейк! Любо Славилов е тук. Добре дошли в поредното видео, в което със сравнително просто ще се опитаме да нарисуваме някакви яки неща по нашия екран. Това, което виждате зад мен, се нарича waveform или вълнова форма. Тази вълнова форма е извадена от звука, който чувате в момента в вашите слушалки и е нарисувана тук зад мен на този огромен екран, който вие виждате. Това ще е нашата задача за днешното видео. Ще се опитаме да изчетеме звуковите характеристики на даден звуков файл и да нарисуваме ето тези нива на звука във всеки един момент от време и ще се опитаме да проследиме как еволюира този звук във времето, докато се възпроизвежда в нашето звуково устройство. Ох, Боже, това успя да го кажа на един цял тейк. Супер! Как ще стане това нещо? Ами, направо почвам да обяснявам сетъпа, който ще имаме днес, който е малко по-различен от това, което имаме обикновено. Така. Първо, това нещо ще го спра, повече не ми трябва, окей. Хайде сега тук да си увелича звука за по-късно, че може би ще ми потрябва, добре, така. Хубаво. Първото нещо, което е по-различно, е, че ще трябва да се възползваме от допълнителна библиотека на P5GS, която се нарича P5 Sound. Тази библиотека ще ни даде възможността да четем различните звукови характеристики на нашият звуков файл. Така, отиваме в сайта на P5GS. И отиваме тук в download секцията, някъде тук трябва да има CDN, окей, CDN, цъкаме го. И ето тук виждаме някъде, че имаме P5 Sound Min.js. Копираме това нещо и побързваме да го импортнем в нашия HTML документ. Окей, може би е тук преди скетча, със сигурност преди скетча, ето тук ще го сложа така. Хоп, това нещо ще го дублирам и този URL адрес, добре, благодаря, не знам какво си ти. Изчезни, хубаво. Така, ох. Съжалявам. Готово. Имаме нашият sound файл. Сега това, което ще направя, е, че в директорията на нашия проект, хайде да я потърсим. Я да видим от тук, моля да отворя. Open in Show in Explorer. Супер. Ето. Това е нашия проект. Това, което ще направя аз, е, че сега магически в него ще появя един звуков файл. Хучи! Готово! Ето го! Появи се нашият звуков файл, който се казва Sound MP3. Само за теста, нека да го чуем. Може би трябва да намаля малко. Да. Така мисля, че се чува. Дано успявам и аз да се чувам на този шум. Да. Не знам какво се случва, но ще ни трябва този звуков файл. Окей. Това го спирам. Супер. Това нещо повече няма ми трябва. Окей, готово. Значи реферирахме нашата библиотека P5 Sound Min.js и сега да започнем да отваряме звуци и да се опитваме да ги плеваме на нашия екран. Преди да започнем да разкарам ти очила от моите очи, защото ми пречат. Така, готово. Без очила съм. Супер. Магии. Днеска е пълно с магии. Така. Какво правя тук в този екран? Първо нека да го направим малко по-четим за вас и по-наудобен за мен. Добре, мисля, че това е достатъчно добре. И сега какво правим тук? Първо ти ми казвам така. Var sound. Това ще бъде променлива, която ще съдържа нашият звук. В случая парчето, което предизвестява появата на Double Break. Добре. Така. Как ще заредиме този файл? Това, което мога да направя аз за най-бързо е следното нещо. Ето, тук мога да кажа така. Sound е равно на load sound. И нашият sound се казваше sound MP3. Окей. Okay. Сега, това тук е достатъчно окей, но има един малък проблем. Когато P5GS стартира, функцията setup се изпълнява и след това веднага започва да се вика функцията draw. Обаче, нашият ресурс може все още да не е пристигнал в браузър, защото нашата MP3 може при 10 мегабайта или 12 мегабайта, а това си е сериозно количество данни, които трябва да се даунлоуднат. Което значи, че докато се изпълнява нашия draw, ние не сме сигурни кога точно е пристигнал файла. Това, което P5GS има за нас, за да реши този проблем, е следното нещо. Функцията preload. Как работи това нещо? Всички ресурси, които искам да заредим, ги зареждаме тук в preload. И когато всички ресурси се заредат, тази функция освобождава изпълнението, подава на setup, setup се вика, setupва си каквото има да се setupва и след това започва да се цикли нашия draw метод, който чертае по екрана. Окей. Така че аз ето това нещо тук, ще го преместя направо в Reload и в момента, в който се викне сетъп, ще съм сигурен, че имам нашият саунд. Окей, какво може да направим тук? Еми, първо да видим дали сме го заредили правилно и ще направим така sound.play. Да видим дали това нещо ще се чуе изобщо от нашите колонки. Окей, идваме тук.
готово. Нашия звук тръгна. Супер. Така, сега проблема е, че това нещо не мога да го спрем. Не може да го спрем, затова на бързичко, ето тук ще напишем следното нещо. Така, function mouse бързо sound.stop. Бързо! Рефрешваме. Тръгва звука. Тишина. Супер. Сега. Окей, успяхме да заредим нашия звук. Нека първо направим тук малко да си подредим къщичка, така че да мога да ротим по-спокойно. If sound.is playing, тогава ще го спираме. И следващото нещо е else sound.play. Добре, така ще го правим. В момента, в който цъкнем с мишката, ще го пускаме или ще го спираме, според зависи какво му е състоянието. Това нещо ще го разкарам от тук. Я да ни сега какво направихме. Заредихме нашата сцена, цъкам с мишката. Днеска ще ви побъркам с тази музика. Цел ден! Е така, цел ден! Вземи! Окей, заредихме нашия звук и го пленахме в нашия браузър. Супер! Още тук мога прекъсна видеото, да го кача в YouTube, да го нарека обработка на звук за напреднали и да го пускам. И съм готов. Обаче, понеже аз съм пич, ще продължим да правим още по-яки неща. Окей, нека сега да видим как можем да начертаем нашите вълнови форми по екрана. Първо отиваме в референцията на P5GS и по-специално секцията за библиотеката им Sound и отваряме ето това нещо, което се нарича Sound File. Ако тук ви зумна малко, дали ще по-добре, да. Отваряме Sound File, тук има някакво примерче, което избуча, но ето тук ако скролнем надолу, ще намерим метода, който се казва, къде си, Duration Current Time, дрън-дрън, GetPix, опа, ето го, GetPix, я да им какво прави това. Връща масив от амплитудите на конкретен файл и така че да могат да бъдат използвани да се нарисува статична вълнова форма. Супер! Точно това ни трябва. Точно това искаме да направим. Окей. Сега, това, което аз ще направя, че ето тук, в нашия сетъп, ще направя така. Pix, аре бе, всеки път на български. Равно на sound.getPix. Така, какво е PIX? Това очевидно ще бъде глобална промалинва, в която ще складирам всички наши пикове. Окей, и нека само за сега, просто да е конзол логна да видя какво ще излезе вътре. PIX. Супер. Така. Какво се случи? Лоудинг, няма никой. Защо? Защото няма функция лог, разбира се. Тоест има, но това е функцията логаритъм, която не логва по екрана, аз смята ужас. Аз какво го накарах да прави, това не знам. Конзол лог. Окей. Бум. Тук виждали се. Float 32 array от 4000 елемента. Значи нашето парче успя да изчете 4000 стойности за тези пикове. Само че нас това ще ни бъде тумъч, тъй като ние ще го рисуваме това в някакъв по-тесничък канвас, което значи, че може би трябва някакси да намаля тази бройка. Как мога да намаля тази бройка? Ако се върнете тук, в PIX и цъкна на него, мога да видя следното нещо така. GetPIX може да приеме една променлива, която се казва length, и това е дължината или размера на масивът, който ще бъде върнат. Супер! Аз ще му кажа, че искам да взема колко ще взема точно width пикове. Ако ми е дълг 600 пиксела сцената, ще взема 600 пика, за да рисувам по една линия на всеки пиксел. Супер! Имаме нашите пикове. И сега трябва някакси ги начертаем на екрана. Как ще стане това нещо? Разбира се, в нашия draw. Ето това нещо ще го взема. Ще го копирам тук. Ще кажа така. Stroke 255 да речем. И ще напиша следният if. Момент, само тук да нагласа тия неща. Така. И ще напиша следният луп. For PIX. Ще кажем така. Текущият пик е равно на това нещо. Сега. Всеки пик има стойности между минус 1 и 1. Така че, това, което ще направя, var L, да наречем, това ще бъде височинката на една линика. Ще бъде нещо, което ще мапнеме последния начин. Map peak
който има стойности от минус 1 до 1 и ще го мапна от минус 240 до 240. И тук какво ще направя? Line, която ще чертаваме къде? Нашата хикс координата ще бъде точно i, защото i върви от 0 до дължината на броя на пикове, а пък броя на пикове е точно броя на пиксели в нашия канвас. Окей, това е нашата хикс координата. Нашата y координата ще бъде следната. Значи имаме от минус 240 до 240, което значи, че ако искам да го четам в центъра, ще направим така. Height върху 2. Плюс пик и i height върху 2 минус пик. Точно така. Значи ще го очертаваме. Ако има стойност 240, ще го очертаваме отгоре отдолу по 240. Ако има минус 240, отдолу и отгоре по 240. Не е нищо особено, просто някакъв начин да репрезентираме това нещо. Окей, я да видим какво направихме. Това нещо, ако го missing, скобичка. Къде мисва тази скобичка? Защо не видях? На 33-ти ред. Line. Тук трябва да има запетайка. Окей. Много ситни, бе. Що така? Що? Защото това не трябва да е пик, а трябва да е L. Добре, сега какво става? Чакай. Имаме нашия waveform. Бух. Супер! Имаме нашия waveform. Малко ми е много разтегнат, така че това ще го намаля на 200. И 100 ще го направя наше. 100. 100. Добре. Така ми харесва. Супер! Имаме нашият waveform. Сега ще искам да направя следното нещо. Като цъкна да свири нашата музичка, някъде да показвам по екрана къде се намираме. Тука. И сега тук. Как ще направим това нещо? Как ще направим това нещо сега? Саунд обектът има няколко интересни метода, които ще ни помогнат за това нещо. Първо, нека ето тук в дроу да направя следното нещо. Console log sound.current time. Окей. Я да им какво ще направи това. 0. В момента, виждате, тук се логва една 0, което значи, че нашият саунд не е плейнат и неговото текущо време стои на 0. В момента, в който го пусна, тук започнаха да случат някакви неща. 3 секунди, 4 секунди, 5 секунди, 6 секунди, 7 секунди. Супер! Окей. Значи това нещо ни казва къде във времето е нашият саунд. Обаче, за да мога аз да го нарисувам, за да мога да го нарисувам, ми трябва още едно нещо и това е да знам колко е широк той, за да мога да го отнеса по някакъв начин към пикселите на екрана. Което значи, че аз тук спокойно мога да направя следното нещо. Това мога да го дублирам и да кажа така. Duration. Има и функция Duration, която ни дава колко е дълъг този саунд файл. Тъй. Ето виждате. 111 секунди, почти 112 секунди е дълъг, което на мен ми е абсолютно достатъчно, за да мога да пресметна къде се намира тази червена вертикална линия. Как ще пресметна това нещо? Много просто. Нека да кажем така. Var HPOS или HeadPOS или позиция на главата, четящата глава, се намира на следното място. Мапни sound current time, което може да бъде от 0 до sound.duration и това ми го мапни между 0 и броя на пикселите в широчината на един екран. Width. И направо ще почнем да рисуваме. Тук нека направим така. Тук рисуваме формата, това даже ще го сваля тук надолу. Супер, прекалих. Така, и ще кажа така. Stroke 200.00, ще направим червена линия. Line в HPOS 0, HPOS height. Супер. Нарисувахме една вертикална линия на HPOS хоризонтална позиция. Я да видим сега. Хоп. Виждали се?
Добре. Супер. Нашата линия започна чете. Я да видим. Нещо се разминава. Така. Нека направим нещо. Имам чувство, че тук се разминава. Не, че имам чувство. Знам, че се разминава просто защото това съм го опитал вкъщи вече. И сега ще ви кажа къде е големия проблем. Само, че тук ще се опитам да го направя по начин, по който не съм го правил вкъщи, така че нека да пробваме последния начин. Когато кликна и ако плейвам, аз ще го спра. Не, няма да го правя така. Нека да го пускаме с space. Нека това да го променим на function mouse, не mouse, ами key pressed. If key equals space, ще направим ето това нещо. Какво направих? Така. Окей, нашия звук ще го пускаме с нашия spacebar. Добре, работи. Сега, тук когато кликвам, ще направя следното нещо. Var hpos е равно на мапни, не, constrain mouse pressed. Не маус прест, ами маус маус X, който от 0 до width. Така, разбрахме на кой пиксел по хоризонталата от нашия канвас се кликнала мишката. Сега трябва да го отнесеме това към времето към на нашия sound файл, а това ще става много лесно. HPOS е равно на map HPOS, което може да взима стоености от 0 до width. И това трябва да вземе, трябва да се мапне към 0 до sound duration. Супер. И тогава казвам така sound.duration duration sound duration глупости. Sound jump е тук. HPOS. Явим сега какво стане. Не работи. Сунт. Добре, я им сега ще проработи ли? Да. Само не знам. Да, супер. Добре, със сигурност тук някаква грешка се натрупва. Така. Както виждате, я да го увеличиме. Ако штрака в началото, горе-долу е на мястото си. Обаче ето тук някъде вече има някаква сериозно натрупана грешка. И това е защото... И това е защото в P5GS вероятно има някакъв бък, който ми репортва неправилна дължина на файла. Което как ще преборим в нашия конкретен случай? В нашия конкретен случай ще го направим малко тъпо и малко трики. Обаче за нещастие за момента нямам друго решение. Това, което ще направя е следното нещо. Е тук в Draw ще логвам текущото време. Log sound.currentTime. И ще видя къде свършва песента и това ще го ползвам за нашия duration. Окей. Зареждаме. Е тук някъде е края на песента. Още малко и сме на края. Окей. Okay. Нашия край е на 102 секунди, почти 103, а пък нашия duration го репортваше 111. Я да видя нещо тук. Sound.duration. Казва 111.88, пък то свърши на 102.80. Еми, какво се прави сега? Ще го хардкоднем това число. Ето тук. Var dur от duration е равно на ей това нещо. И насякъде, където ползвам duration за моите сметки, ще ползвам това dur.
Така, подозирам, че е възможно в края на файла да има много тишина и по някаква причина P5GS да смята, че той е по-кратък, въпреки че все още има данни за някакви звуци, които са абсолютната нула. Нямам представа какъв е проблема, честно казано, но със сигурност е проблем в P5GS, тъй като дори в тяхното репозитори е репортвано многократно, че не работи като хората. Но какво се прави? Софтуер. Това е съдбата на софтуерните инженери. Постоянно да се занимават с проблеми. Така, duration, окей. Okay. Я да им сега какво се случи. Ако това го рефрешна, това го махна, рефрешвам. Има грешка. Какво направих? Unexpected number, sket 46. Current time 0. Тук има някаква скоба, дето... Не знам каква е. Па не работи. Това, което е интересно, че нашия playhead поне е на мястото си. Ами, какво ще стане, ако също смапването го направим ето тук, така. Sound.duration. Тоест, когато кликаме смичката да ползваме истински duration, няма да го спрем това, а пък когато чертаеме playhead-а, да ползваме онзи duration, който го измерихме, не го изчислихме, да видим какво ще стане сега. Окей, нещо става тук, все още не мога да си го обясня. Ако ми хрумне, докато свърша видеото, ще го коригираме, но очевидно това е проблем. Добре, за момент изглежда се държи правилно. Така, и да пристъпим към следващото нещо. Сега, това, което искаме да направим, е докато се плейва нашият файл, всичките пикове, през които вече мина плейхеда, да се отчетат в червено. Как ще стане това нещо? И много простичко. Ето тук ще направим следното нещо. Първо ще изтрия ето това. Този конзолог вече няма да ми трябва. И така. Сега, ето тук този строк ще го преместя вътре в нашия луп. И ще искам да проверя следното нещо. If sound.isPlaying. Първо ще променя цвета само ако се плейва с нашия звук. Тогава ще чертава червеното. Else ще си чертава бялото. Така, супер. За червеното има още едно условие. Ако ития пик е преди текущата позиция на нашия playhead, тогава трябва да е червен, иначе трябва да е бял. А ние всъщност позиция на нашия playhead го имаме ето тук. Затова аз това нещо ще си го върна обратно горе, където си мое мястото. Така, и ще направя следното нещо. Ако в момента плейваме само така, и всъщност защо да проявам това нещо? Аз ако направя пауза, би трябвало да показвам и червеното. Ще махна това нещо и само ще направя така. Ако и е по-малко или равно на HPOS, тогава ще направя червен цвят. Явим. Така. Ху. 200.00. Супер! Здравейте, да, добре, Клюл Софиев е тук. Днес нарисувахме ето тази страшна красива уеб-форма на нашия екран, която представлява вълнова форма, презентираща звуковите характеристики на това, което чуват вашите уши в момента. Аз съм вашия G-Day. Супер! Стига толкова. Сега, почти приключихме. Остана само още едно единствено нещо. Искам това нещо да пусира в такт с музиката. И сме готови. Как ще направим това нещо? За целта ще ползваме една блогинка, която отново ни се доставя от библиотеката P5 Sound. Тя се нарича Amplitude и аз ще направя следното нещо. Var amp ще променлива и е тук в нашия сетъп. Ще си инициализирам този amp, като кажа следното нещо. New P5 Amplitude. Изморих се. Супер. Изморих се и амплитуд танцуване. Така. В този амплитуд може да премери текущата амплитуда във всеки един кадър и да ни каже колко силно в момента блъска това нещо.
Какво ще направя тук в нашия дрол? Ще искам как ще пулсираме това нещо, ми ще изменя на неговата алфа. Примерно алфата. Нека само за секунда просто да кажем така. Log amp get level. Нашият обект Amplitude ни дава съответния метод, с който да премериме колко е текущия левел на докато се изпълнява нашето парче. И сега аз това нещо ще го пусна ето тук. И ще видя... Ето, тук има някаква амплитуда. Добре, супер. Как ще ползваме това нещо, за да изменяме алфата на нашата рисунка? Много просто, нека кажем така. Var A е равно на ето това нещо. Това знаем, че се изменя от 0 до 1. И ще направим така. Ще искаме да изменяме нашата алфа между 127 и 255. И това значи, че ще мапнем последния начин алфата. A е равно на map A, което може да вземе стойности от 0 до 1. И това искаме да го мапнем към стойности между 127 и 255. Окей. Okay. И тук ще направим следното нещо. Където чертая червеното, ще го чертая с това A. И където чертая бялото, ще го чертая с това... Така не се научих дали това приема два параметъра, но ето така. Супер. Я да видим. Пулсира. Супер, пулсира, само че малко слабичко ми пулсира, затова ето тук аз ще направя така. Ще се направя на ударен и ще кажа, това нещо се изменя от 0 до 0,5. Това, ето този нещо ми го мъпни от 127 до 255 и сега ще видим какво ще стане. Какво стана, бе? Да. В момента свети по-добре. Добре, спирам го това нещо. Окей, това от мен за днес. Както знаете, ако имате въпроси, споделете ги в коментарите към видеото. Също така, ако не сте се абонирали, абонирайте се към канала. Правим интересни неща, може да разгледате старите видеа. Все някакви такива неща, които са свързани с нетрадиционното програмиране, но за сметка на това простички. Също така имам Facebook страница, имам Git репозитори, изключително това нещо по някое време се появи в Git. Ако имате желание, ровете в кода, форквайте, фиксвайте бъгове, каквото искате, правете. Аз съм отворен за всеки ваш инпут, който може да донесете. И така, аз бях Любо Славилов, това е Double Break, помнете, няма нищо лошо да щупи малко код. Чао, чао!